Huawei FreeBuds Pro 3 са най-новите слушалки от висок клас на компанията, които идват с подобрения в активната изолация на околния шум и качеството на разговорите. Подробности за звука и батерията, удобни ли са и как се управляват, ще ви разкажа в следващите минути. FreeBuds Pro 3 идват със сходна на предходния модел Vizia, но кутийката им е с една идея по-рафиниран дизайн, при който отвън не се вижда пантата. Huawei казват, че дори след 100 000 отваряния и затваряния капачето няма да се разхлаби, а когато го повдигнете, вече по-голяма част от слушалките са на показ и това позволява по-лесно да бъдат извадени. Иначе кутийката все така е с овална форма, подобна на речен камък, като е малко по-компактна и лека, а слушалките вече се предлагат в нов зелен цвят, който е доста приглушен, макар и металиков, и ми допада повече от другите две опции – тъмно-сиво и бяло. Самите слушалки тежат с 5% по-малко и всяка вече е 5,8 грама. Имат средно дълго стебло, което всъщност помага да ги държи по-стабилни в ушите, а силиконовите накрайници са в 4 размера, за да изберете най-удобния за себе си. Новият тук е най-компактният размер XS, който е добре дошъл за дамите и изобщо за хората с по-малки уши. Предлага се IP54 защита от прах и пръски вода, така че няма да има проблем при ползване под лек дъжд или при потене в фитнес залата. Поставяйки слушалките в ушите си, ще усетите изключителен комфорт и след минути ще забравите, че изобщо ги носите. Мисля, че казвам това за почти всеки модел FreeBuds, но е важно и ако сте имали слушалки на Huawei, със сигурност бихте го потвърдили. Управлението става чрез докосвания по споменатите вече стебла. Настройки и промени могат да се правят през приложението Huawei AI Live, но най-общо има команди чрез тисване, стисване и задържане и плъзване на пръста, като последното е супер удобен начин за контролиране силата на звука. Увеличавате с движение нагоре и намалявате с движение надолу по стеблото. Всички тези команди работят без нужда от втори или трети опит, а освен това в ухото си ще чувате звуков сигнал като обратна връзка за всеки жест. Като стана дума за приложение, то може да се изтегли на Android и на iPhone, като в първия случай не го търсете в Google Play, а свалете APK файла директно от сайта на Huawei. Собствениците на смартфон Huawei, разбира се, могат да използват магазина App Gallery. Приложението Huawei AI Live предлага информация за заряда на батерията и в слушалките, и в кутийката им, позволява лесно превключване между режимите Noise Cancelling и Awareness, който пропуска околните звуци, за да сте в течение с случващото се около вас. При Awareness има възможност да поставите акцента върху глас, с което пропусканият шум ще бъде една идея по-малко, но говорът няма да бъде заглушаван. Това е подходящо, ако например чакате на гейта на летището и не искате пълния пакет околни звуци, но все пак трябва да чуете гласа с известията по високоговорителя. В приложението има също удобен и упростен еквалайзер, с който да откриете най-доброто звучене за себе си, а освен това от тук можете да накарате лявата или дясната слушалка да издава звук, ако са изпаднали някъде наблизо и не ги откривате. Относно шумоизолацията, Huawei са направили ценни подобрения, като вече предлагат новата версия на технологията си Intelligent ANC 3.0. Тя, за разлика от преди, може да следи за средата ви в реално време и постоянно да прецизира шумоизолацията спрямо нея, а не само между три фиксирани настройки. Ако, например, сте в тиха стая и работите на компютъра си, няма да имате нужда от най-високо ниво на шумопотискане, а пътувайки в градския транспорт – обратното. Използвах FreeBuds Pro 3 в по-шумна среда, в кафето в мола до Южния парк и слушалките успяваха да уберат фоновите звуци с лекота. Говорът от човек близо до вас няма да изчезне напълно, но характерното жужене от множество разговори наоколо заглъхва почти изцяло. Според Huawei, ANC в новия им модел е с до 50% по-ефективна спрямо технологията в предходния. Друго смислено подобрение е в посока по-ясни разговори. Huawei са поработили върху по-прецизното прихващане и отделяне на гласа, както и върху намаляване ефекта на шума от вятъра. Разговори могат да се водят почти навсякъде, като и аз и от срещната страна оценихме връзката като много добра. Имах някои обаждания с по-кънтящ от срещен глас, но подозирам, че е било въпрос на обхват и мрежа, отколкото да е свързано с слушалките. Всяка от слушалките Huawei FreeBuds Pro 3 все така използва двоен драйвер с 11 мм динамичен драйвер и планарен драйвер с диафрагма.
Аудиото при различните стилове, с които тествах модела, беше с чудесно качество и доста богат бас. Всъщност тъкмо осезаемите ниски частоти ми направиха най-голямо впечатление, при това без да съм активирал специалната настройка за тях в еквалайзера. Разбира се, аудиофилите с по-прецизен слух биха могли да открият несъвършенства и да бъдат по-изчерпателни в оценката си, но мисля, че за редовия потребител, който просто иска добре звучаща музика и силен звук, FreeBuds Pro 3 са добър избор. Колкото до батерията, с включена активна изолация на околния шум можете да изкарате до 4 часа и половина или общо 22 часа с презарежданията от кутийката. Без ANC времето се увеличава на 6,5 часа от слушалките и общо 31 часа с кутийката. Това са една идея по-добри показатели спрямо FreeBuds Pro 2, но имайте предвид, че при по-висока от 50% сила на звука, времето се съкращава. Аз използвам FreeBuds Pro 3 всеки ден на работното си място и въпреки, че не ги нося нон-стоп, презарежданията им до сега не са ми създали никакъв дискомфорт и не съм стигал до паднала батерия на самите слушалки. Иначе зареждането става през USB-C порта на кутийката, като пълният цикъл отнема 40 минути. Има опция и за бежично зареждане, макар и по-бавно. Е, това беше моето ревю на Huawei FreeBuds Pro 3. Слушалки с качествен звук и чудесна шумоизолация, които пасват отлично в ушите и позволяват дълги часове ползване. Цената им в момента е около 400 лева, което ги поставя в по-високия ценови сегмент, но все пак осезаемо по-ниско от някои алтернативи.